като глобтротер и патувач из целиот свет за да гледаш фудбал, да бидеш на лице место. Кажи ни како дојде до Катар, како стигна до Катар. Тоа е една добра приказка која малку ми ја начна, ама не ја доврши. Еве за нашите гледачи на Пета dimenzија во спортот, во продукција на Буре Вестник, ексклузивно Румен за неговото доаѓање до Доха. Да, действително беше интересно, че аз на практика не летях с самолет до Доха, а до Бахрейн. Ще попитат най-нормалния въпрос е защо по този начин. Има няколко причини. Първо, цената на самолетния билет до Бахрейн беше доста по-изгодна, а пък отварям една скоба, все пак трябва да кажа, че вече 23 години аз съм журналист на свободна практика, фрилансър. Никой не ме командирова, никой не ми поема някакви разходи, така че аз се оправям сам на базата на приятелства, на търсене на спонсори, на лишения, които действително постоянно са ми съпътствали моя журналистически път. Не се оплаквам, разбира се. Така че това беше първата причина. Втората причина, че Бахрейн е една от държавите, която не съм посещавал все още. Отварям втора скоба. Имам с нея вече 112 държави по целия свят, на които съм бил. И третото, разбира се, защото имам приятел в Бахрейн, с когото можа да се видя. Оттам, поради отношенията между двете държави, имам предвид Бахрейн и Катар, не можех да лета с самолет и предприех пътуване с кола през пустинята на Саудитска Арабия. Да, малко необичайно. Колко километри е то от главният град на Бахрейн до Доха, така? Да, това заобикаля се, не е по права линия, но се взима разстоянието за около 4 часа. Повече бавене има по граничните контроли, но това е и нормално в края на краищата. Няма нещо специално, съвсем спокойно се придвижихме, минавахме през Саудитската пустиня. Беше интересно, нали, да стъпя в пустинята. Песък, колко сагаш, вода нема. Да, пясък има колкото си иска, дълбок пясък, краката просто потъват в него. Но съвсем спокойно мина пътуването, пътищата са перфектни, просто един асфалтов килим, както е килима на стадион Уембли, древния килим, така и асфалтовия килим по тези пътища, просто безупречни пътища. Пътуването буквално си е като песен в това отношение, да, малко еднообразен пейзаж, безспорно пустинен пейзаж, но така или иначе по този начин стигнем до Доха. Тук ще добавя все пак, че това не ми е първото малко извънредно, необичайно пристигане на световно първенство. Преди точно 20 години, по време на преди световното първенство през 2002 в Япония и в Корея, аз предприех едно пътуване с влак до китайската столица Пекин, след което трябваше да лета, разбира се. София, Москва, Москва, Пекин с Транссибирската железопътна линия. Това представлява 9 дена. 9 дена е обратно в другата посока. 18 дена бях във влак, живях във влака. 18 дена живот в влак, само за да се гледа футбол на светското. Разбира се. 18 дена. Това е най-дългото ми отсъствие от дома. Точно 2 месеца ме нямаше вкъщи. Ами да, футбола трябва да се обича, действително. Не го казвам, не парадирам с това нещо, а го казвам най-искрено. Трябва да обичаш футбола, за да се лишиш от много неща, да предприемеш това нещо. Футбола иска жертви и след като се върнах от първенството, 10 дена след това направих сърдечен проблем, влязох в болница и действително доста проблеми има, но така и иначе оставам верен на футбола. Това пътуване 18 часови на Босната Бонамо. Дена, не часа. Дена. Ако беше часа, е добре. После Любко Петрович имаше средба и с други познати луѓе кои исто са от Македония. Може ли да ни кажеш нещо повече? Да, разбира се, тогава аз гостувах на големия треньор Любко Петрович, който беше начало на китайския отбор Гуоан, а пък треньор на вратарите в този отбор беше македонецът Душко Томич, с който се запознахме. Тогава за първи път от него научих твоето име и така стана връзката. Да, Душко Томи е мой добър приятел, с него съм правил няколко пъти интервю, инако беше наистина позната личност от Тетово, голна и баш ми е драго, що така сте се сретнали. Румен, с тебе има много теми за разговор.
ти си публицист, да си издаваш и книги, го следиш целият светски футбол, но ги следиш и промените в FIFA. Какво е твоето размислување во однос на ставот на FIFA спрема нас, да не речем ветераните? Дали има некои новитети, нешто разбрав од тебе, което јас не бев информиран? За всичките тези, говорим за световните първенства, както съм 32 години, промени се отношението и на FIFA, въобще по отношение на футболните журналисти. Журналистите малко отидоха на заден план, въпреки че не би следвало да бъде така, защото именно благодарение на тях, каквито и да са, добри, лоши, пристрастни, безпристрастни, те са именно хората, които правят известни футболисти, треньори, ръководители и всички в футбол. Така или иначе, без журналистиката, без журналистите, тези играчи не биха били известни. Не говоря само за сегашните, говоря за всички през десетилетията, през които... Най-големите звезди. От най-големите звезди, разбира се. Нито Пеле би бил Пеле, нито Марадона би бил Марадона, нито Ди Стефано и така нататък. Тук в тази връзка малко ще се отклоня от темата, но трябва да кажа, че този спор, който винаги се е водил Пеле или Марадона, за мен е безпредметен. Пеле е най-великия, но Пеле само успя да хване фактора телевизия. Фактора телевизия е много важен. Той вкара Марадона във всеки един дом по света. Именно поради тази причина се получиха тези разминавания в анкетата, която, разбира се, първоначално феновете обявиха, че Марадона е номер едно, но след това специалистите казаха тежката съдба и действително Пеле е най-великият футболист в света за всички времена. А около ставот на FIFA за спортските новинари кои ги следат светските правенства, нешто Меѓународната асоциација на спортски новинари предвидува некои награди, нешто како почит кон овие ветерани, би го испееве и IT. Да, разбира се, това е една много добра похвална идея на секцията на АИЦ, на футболната организация на АИЦ, по примера на някои други асоциации, било леката атлетика и плуването. Действително тази година има една инициатива. Тези футболни журналисти, които са били отразявали поне 8 световни първенства, включвайки и сегашното в Катар, ще бъдат наградени в хода на първенството и това действително това е един жест и една така благодарност към тези хора, които са си отдали живота на футбола, които са проследявали футбола в цялото му развитие през тези десетилетия и действително които имат своето място в футбола. Во однос на другите твои патувања низ светот поврзани со фудбал, освен нели реколме светските првенства, може ли малку дел и од тоа за нашите читатели и гледачи, читатели на спортскиот магазин Скок и гледачи на Пета dimenzија во спортната продукција на Буре Вестник, еве ексклузивно од Румен Пајтачев, каде се присуствувал и известувал, освен на светските фудбалски првенства? Освен на световните първенства. Да, освен на световните. Да, освен, значи това са ми 9 световни първенства, имам 9 европейски първенства. Първото ми беше през 1988 година в Федерална република Германия. Имам 8 турнира Копа Америка. Тук мога да кажа, че съм единственият български журналист, който е бил на Копа Америка въобще, първенството на Южна Америка, което много доцена. 4 турнира за Купата на африканските нации, 2 олимпийски футболни турнира, за да не изреждам всички. Това са общо 41 големи футболни първенства, на които съм бил. Румен, како светски патник и како верен наблюдувач на сите овие световни првенства, футболни световни првенства, ексклузивно би те замолил за нашите гледачи кои секако се сугестивни и им значи твоето мислење и влијание околу актуелниот мондијал во Катар. Какви се твоите предвидувања и како ги коментираш овие изненадувања на условно кажано малите и големите репрезентации кои ќе куват или со еден збор кој ќе биде новиот световен? Твърде е рано да се правят някакви генерални изводи, още все пак това са първите дни на първенството, още дори не е преполовена груповата фаза, така че някакви конкретни изводи не могат да се правят, но разбира се вече са на лице първите сензации, така че загубите на Германия и на Аржентина в първите мачове са при всички случаи сензации,
но има доста случаи в историята на световните първенства, когато денят не се познава от сутринта, т.е. това не е определящото за по-нататъчни развойни събитията. И веднага ще спомена 2010 година първенството в Южна Африка. Отбора на Испания загуби дебютния си матч срещу Швейцария с 0-1, но в последствие стана световен шампион. Един красноречив факт и доказателство, че всичко е възможно в футбола. Според мен първите мачове са малко ориентировачни, но вторите на отборите са определящи за по-нататъчната насока, в която ще се развие техния път. Така че мачовете и на Аржентина срещу Мексико и на Германия срещу Испания ще бъдат показателни за съдбата на тези отбори по-нататък. Конкретно, кого очекувате? Кой е ваш фаворит като добър познавач на футбол? За коя репрезентация мислите, дека има най-големи шанси да игра в финал? Тук малко съм пристрастен в това отношение. Все пак аз ще си кажа, че още от дете съм страстен привърженик на Бразилия. Въобще за мен Бразилия винаги е била номер едно. Да, имала и сривове, имала и спадове. Вече вижда се, че 20 години не е спечелила световната титла. Аз в това отношение съм щастлив, че на две от петте световни титли на Бразилия съм бил пряк очевидец 1994 и 2002 година. Все си мисля, че след 20 години, след Йокохама, Бразилия е готова за световна титла, но е много, безкрайно много рано. Има много фактори, които могат да повлияят. Интересно е как ще се развият събитията, защото поначало схемата на световните първенства се прави така, че фаворитите да спечелят първите места в своите групи, за да не се срещнат твърде рано на директните елиминации. Но когато се получат подобни катаклизми с някои от фаворитите или примерно даден отбор се класира на трето място, вече самият поток на по-нататъчната схема се променя вече и затова имаме много ранни осмина финали, както беше миналото световно първенство Франция и Аржентина, както беше 90-та година Бразилия и Аржентина, така че всичко е възможно, може да стане и затова не се наемем с конкретни прогнози. Що мислиш и моя желба пред да дойдам на овој мундијал, имав две интервјуа за медиуми, за едно радио и за еден спортски сайт и реков дека исто мој фаворит е Бразил, ама многу посакувам јужноамериканско финал. Да речеме Бразил Аргентина. Може ли да дойде? Што би значило тоа за светскиот футбол? Това би било короната на световния футбол. Бразилия, Аржентина, гигантско южноамериканско дерби. Да, действително такъв финал не е имало в историята на световните първенства. Би било чудесно. Нека да припомня, че Бразилия и Германия, две от великите сили в футбола, не бяха се срещали въобще в историята на първенствата до 2002 година. Те се срещнаха на финал. За първи път на финал Бразилия и Германия. Искрено бих се радвал, ако се стигне до финал Аржентина-Бразилия именно тук в Катар. Румен, ти благодарам во името на гледачите на Пета димензија во спортот во продукција на Буре Вестник. Да сме живи и здрави, само ќе се видиме ни после 4 години во Мексико, Америка и Канада. Само да сме живи и здрави. Винаги това казвам. Дай Боже да се видиме първо и на европейското първенство в Германия след 2 години, а после и на световното първенство. Дай Боже, живот и здраве да е. Чуте Господ, само да сме живи и здрави. Ти благодарам уште еднаш и пријатни мундијалски денови.